И какво ста хора, само Ръсен 25 Прадзов и както виждате това ми е новия акаунт. Ето 1000. Вижте колко джей имам. Вижте 1057 джема, това ми е дека. Това на втори, четвърти, трети, втори, пети. Така. 6 лева, 1057 джема. Така. Акаунтът ми е нов. Ето. Нов акаунт. От вчера. 6 арена. Ето. И хора, както влизах. Така. Виждате Golden. И както виждате на вашите екрани, виждате Magical. И един супер Magical. Така хора, си правим сега сметка. Чак малко. Да, правим си сметка хора от тези 1057 джема. Чакайте. Ако ми се падне от Super Magical легендарка. Чакайте малко. Да. Не. Да. Чакай. Да. Ако ми се падне хора от Super Magical легендарка, ще си купа 2 легендари честа с тези 1057 джема. Сам исках ви се похваля, че имам Super Magical чест. И Magical, Super Magical. Как ще виждате, тук ми е 5-та, 6-та, 4-та, 6-та. Так. 5-та, 6-та, 4-та, 6-та. Като бие... Magical, Тихо е! Извинете ми за това, но брат ми бати лудя. Това Magical го пази от 4-та арена. Това ще ми е на 3-та арена като предишния, ама аз си напълних слотовете. Дигнах се и сега си го замах. Хора, чуря се пред вас ли да го отварям, не мога да се сдържа. Чек, че ти ме е много топло, хора. Явно няма да го взимаме. Така хора. Явно. Не смея. Много джемове са. Да знаете, че клан чиста ни 10-10. Нищо не ми се падна. Чакайте. Няма никакъв шанс. Аре, не, моля. Хората сгреших, като описнах това свен.
Не, няма да го пускам. Не съм като един мой приятел. Не. И да хора, фукам ви се с 1057 джема и за Super Magical Chest. Това е всичко от мене.